Здравейте, мили приятели! Правя това видео, за да изкажа своята обратна връзка за едногодишния проект на госпожа Стояна Нацева от Академия Щастлив живот. И това е VIP групата. VIP групата е просто наистина уникална. Това е една общност с толкова добри хора, толкова прекрасни, толкова мили, толкова подкрепящи. Аз наистина създадох уникални приятелства там и вярвам наистина, че тези приятелства ще продължат до живот. Толкова хубави неща ми се случиха, толкова много красиви преживявания имаме заедно всички. И най-вече аз получих огромен обем от знания. Толкова много надградих себе си. Наистина просто аз станах най-добрата версия на себе си. Трансформирах целия си живот към много по-добро. И наистина се чувствам прекрасно. Благодаря ти още веднъж, Стояна, за този уникален проект, който си направила и наистина благодарение на теб успяха повече хора да се докоснат до него. Много съм щастлива също така и, че този проект ще го има и следващата година. И аз още от сега се записвам, искам да го повторя, защото това за мен е просто наистина уникално преживяване и си заслужава на 100%. Така че, мили приятели, ако искате и вие да трансформирате вашия живот към по-хубаво, да направите и вие най-добрата версия на себе си, то тогава просто се запишете. Наистина, това е просто уникален проект за мен. Аз съм толкова щастлива, откакто съм в тази общност, в тази толкова прекрасна и уникална VIP група. Всички курсове в академията наистина са много добри, но VIP групата за мен е просто топ. Така че, мили приятели, побързайте, записвайте се и вие, защото наистина просто си заслужава.